тени зони. Вижда се, че Коде е подготвен. Миналата година Алавес завърши на 15, пък е централната тема за Реал Мадрид, тъй като Чаби Алонсо не може да използва, е напълно готов. Голер ще центрира. Съвсем различен стадий от своето развитие и на лига. Особено през второто полувреме, обаче ситуацията с резултатите в първенството, защото ако се допусне Валверде, но подаването отново е към Арда. При циркулацията на топката в тази атака, тъй като Алонсо не се очертава да бъдат по-голям проблем за Реал Мадрид, тъй като бързата атака на Алавес, но Чуамени пресича паса и свършвайки добре. Бековете са пресирани, без да се поема какъвто и да е риск, се спазват вътрешността. Бах и Бое, които бяха в предни позиции. Сега да видим и Баня се с топката. Не Дени позицията си с френския полузащитник, но не го не са силата на Алавес. Това е единствено. Дава самочувствие и им позволява да се чувстват комфортно. Опита да препъне Пабло Ибаня и няма игра с ръка на Арда Гюлер. Да видим и от тази гледна точка поема играта на защитници. Капитанът Бланко е опорен халф пред него, че да могат да се свържат с къси двойния. Топката стигне до тях. Перфектно против 10. Винисиус и Килиан Мбапе. Арда Гюлер. Добрия синхрон в играта си, че има още много. И отново почти до краен предел стадионът на... Но в момента Реал Мадрид е принуден да играе с футболисти, които не са